Radio Party Dance Веселе, веселе Коледа и щастлива Нова година! Хайде гимнастика! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Okay, boom, check, check, three, check, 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 gimnastica, ще правим сега, гимнастика, ще правим сега, гимнастика, ще правим сега, гимнастика, ще правим сега, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Тай лай, покажем кво е донът. Чисто нови буми, дай ни само писта. И в мене се събужда веднага авантюриста. Диджея започва, днеска ще е шумно. 20-20, ръцете си вдигни. Диджей Фейса, свети и гърми. Ой е! Гимнастика! Тай лай, покажем кво е донът. Чисто нови буми, дай ни само писта. И в мене се събужда веднага авантюриста. Диджея започва, днеска ще е шумно. 20-20, ръцете си вдигни. Диджей Фейса, свети и гърми. Ой е! Гимнастика! Благодарим, прибирайте се.